Здравото на всички! Стига си шептял! Здравото на всички! Добре дошли на Петът с Дарко. Днес имам отмъщение. Бях подложен на толкова насилие и арогантност. Още ме е трудно да го преглотна. Ще имам асистент на име Йоана Поджарбажа. Нека отидем да съобщим. Как си ми? Да. Днес ще си моя асистент. Кой роб? Аз не съм толкова глупа асистент. Какво ще кажеш? Да започнем с закуската. Днес нищо не съм ял, 8 часа, гладен съм, корема ми. Ти си не мога признан за закуска. Не. Солицка. Какво ще кажеш за един лайон? Не знам да кажеш, а? Научи ли значи ти, ако обичаш? Вау! Това ще ви стигне ли, господин? Шеф? Дебел ли може да имаш? Не, шеф би наричан. Няма приятел, брак. Много жалко. Защото съм много време. Даже имам време. Да, имаш 10 минути, в които да отидеш до била. 9.40, 9.49. Аз ще се изхитря и няма да ходя чак до билата. Ми ще отида да ъгъла до кварталното магазинче, защото трябва да читнем. Не може да изпълняваме всяка една заповед на господара. Здравейте! Извинете. Имате ли прясно мляко? Да, е, супер! Има прясно мляко. В момента остават 3 минути и 56 секунди. Да, телефонът ми е потушен. Вчера се надявах да видим новия iPhone 12, но на Apple Event не показаха новия iPhone и съм супер тъжен. Но има малки ликове, че края на този месец или началото на октомври месец ще има още един Apple event. Надявам тогава да покажа новия iPhone, че да го сменим, но както и да е. Ако този таймер случайно изтече и тя не е тук, мисля, че трябва да има наказание. Прибрах се! Какво? Прибрах се? Не те чувам. Аламата би! Много жалко, че не успява тук да не донесеш да е готово яденето в таймера. Не, таймера беше Много жалко! Много жалко! 10 лица за хора. Не, имам подарък! 10 лица за хора. Имам по-ценен подарък. Добре, благодаря, 10 лица за хора. Ето, имам подарък. Искате да ме купите с 1 евро? 12 лица. Ама, може ли на поляна? Добре, може. Но. Едно. Две. Пет. Шест. Окей. Добре. Айде. Направо цялото изсипвам, защото все пак никой не желая наказания. Може малко бързо. Заед съм цял ден. Ти от кога имаш патенции за мъжиците? Моля? Имаш ли голяма? А така, ето разликата между двете лъжици. Никва. Милот. Ще се видим след малко. Като имам още нещо да завърша. Искам само да попитам, аз за какво ви плащам? Аз сам трябваше да си оцелувам, да съм обслужвали ли съм тук? Къде ви е усмивката? Извинявам се, че не виждам нищо. Къде са парите, с които ми плащате? Па вие пари ли търсите? Не, а вие сте златотърсачка, така ли? Или казахте, че ми плащате? Аз ви плащам с обич. Така, смятам, че трябва ти да измиш чиниите,
Също така смятам... Вкусна ли беше паричка? Не. Смятам, че днес трябва да кача пост в Инстаграм. Ако желаете, може да ми последвате. Много от вас ми се казват, че не качвам в Инстаграм. Ето! И аз ще ми се скарам като един почтен роб. Това смятам, че вие трябва да обработите една моя снимка. Перфект. Перфект. Дай, дай, видя. You like? Не, не ми харесва. Искам нови. Не, не ми харесва. Не, не ми харесва. Защо? Защото е тъмно. Небето не е сиво. Аз ще го правя. След като качихме снимката, аз реших да поиграя малко на PlayStation, но по някаква причина не мога да взема короната. И както виждате, съм с гласените ми гащички на сърчеца и не мога да разбера защо те не ми помагат. Но смятам Йоана да тествам. Йоана! Свърши ти почивката. Беше кратка. Кратка, но имаш почивка, нали? Да, благодаря. А, така. Виждаш ли тази игра? Не, не е спонсбоб. Сега ще се опиташ да вземеш короната, окей? Какво беше? Хикса скачаш квадрата. Дисконектед. Ааа, извади късмет. Добре, виж, аз така не че съм жаден гладен. Може да начеш от там? Много гладен. Аз винаги съм гладен. Да. От чешмата? Нила? Веднага? Не от чешмата. Бутилка? Бутилка? Една бутилка. Готова? Готова. Какво е готова? Не, успях на време. Ама аз не съм пил. Много ти бъде. Не, остави лечетата тук. 10 клик. Две. Лошото обаче, че от тая вода гоня. Не. Ма, то след малко ще даде време за обяд. И знаеш какво е забавно? Ще ми седе суши. Не. Суши. Суши не мога да правя. Тогава запиши... Така, час. Запиши час за обучение на суши. Ма ти си като истински господар. Обзалагам се, че на обяд има свободни места там. Моля да направиш резервация. Пилничен ден. Наистина не трябва да се обадя. Защо няма връзка? Може би, защото няма хора, които да се обаждат пилничен ден по обяд да си резервират място. Ще било за добър ден? Добър ден, искам да резервирам едно място. Какво да резервирате? Две места за... Какво е? За кога? За днес. Какво ще? 12:30. Добре, на име това? На Йоана Николаева. Ти казах, искам да резервирам за един човек. Да, и аз за това бях. Много ти благодаря за вкусната вода. Беше много ледено студена. Много ти благодаря. Това е любимата ми вода. Печелиш точки и за това в момента те оставям ти да ми избереш аутфит, с който да бъда навън. А, моля, такъв съм си, аз съм много мило. Да, не, моля те, без време! Избирам да сте с късите гащи, които сте в момента и тази тениска. О, вау. Колко подобаваш се. Ами, да. Може да вземете от тениските в моя сайт, долу ще има линк в описанието. Може ли да кажа нещо, извинявай, като робто да се включат? Да. Има брутални свичери, които са цветни, може да ги намерите в сайта. Имам всеки един и ги нося всеки божи ден, защото са брутални и си пасват на всичко. Така че отидете да видите сайта. Благодаря, извинете за прекъсването. Не, аз благодаря. Не, наистина, шегата на страна долу ще има линк в описанието за тези от вас, които искат, може да си вземат случери, тениски, портници и тънки случери, така че да. Току-що ресторанта, в който ще ходим, ми изпратиха SMS, че съм резервирала за двама човека, за 12:30, без отстъпка. Нямам отстъпка. Ако бях резервирала за един човек, дали ще да... Да има отстъпка.
Трябваше да пробвам. Да резервирам ли отново за един човек? Добре, ще ми направя в колата. Момент сме на път към нашата резервация в Хепи. За един човек. Ти представяш ли си един човек? Аз мисля, че ти забравя, че аз съм там. Ти за себе си. Той ти си главна, ако не, да, не за себе си, за моя лорд за резервирах само. Да, аз съм от... Моля да попитам, чай, извинявай, не ме прекъсвай, ако беше. Извинете. Моля да попитам, защо ти не караш? Ето, пускам вода. Да. Пускам вода! Светозар! Как ще си пуснеш влада? Що? Това е като колелото без влада. Не, шегувам се, не го правите това. Нямаше никакви хора при нас. Стойте в колата, ако обичате. Стойте в колата. Заповядайте ми, лорд! Излезте! Подайте ръка ми, лорд! Добре! Благодаря. Добре. Вие все пак сте днес господар. Да, добре. Ще ви затворя вратата. Може да затворите и вашата врата. Ако искате, мога да ви нося на конче. Ще ме носите? Да. Аз ще съм вашата раничка. Давай. Това е вашата маса, тук в дядо. Добре, благодаря ви. Ни масата за един човек. Значи, избрах за моя милор нещо, което и аз ще ям, разбира се. Така, секси колко. И плюшки хапи? Тези? Ето тези. Пристигна ни сушито. Това не е сушито. Това е сушито. Не е сушито. Сега ще... Окей. Okay. Желаеш ли соев сос? Да. Кажи ми стоп. Няма ли да кажеш? Светозаре! Кажи стоп! Светозаре! Стоп! Благодаря! Много ти благодаря. Даваш ми отпуска от пробството. Трябваше ти бе. Еми да. Забрани. И пресигна ни храната. Ще ти изглежда уникално. Не, наистина изглежда брутално. Всеки път като един в Хепи, всичко е мега вкусно. Това не е спонсоран, по-смешно живота. Никой не спонсорира днешното видео, освен аз. Това е Ninja Dragon, така че... Долу в описанието ще има линк, но да. Хепи, ако някой в Хепи гледа от маркетинг екипа, моля ви, дай да направим нещо заедно. Супер много харесвам екип. Всеки петък, защото ми е чит да ядем в Хепи. Да. В София, като сме в Бургас, като сме винаги ядем в Хепи, така че... Да. Окей, така ли ще го фанеш? Кумила! Ама, сори... Окей. Okay. Искаш ли соев сос? А да, аз забрах, че ние много харесваме соев. Ами защото сме сложили вече... Благодаря. Можеш ли да си имаш пиле с кличката? Да. Можеш? Да. Не така. Последния ми картоф. Следния катоф. Толкова много съм слугувала днес. Виж колко много съм огладняла. Чакайте. Заповядай. Нямам проблеми. Вече сме си вкъщи. И е време слугата да легне и да се почине. Да, обаче никой не ви свали обувките. Гладен си още. Какво ти се яде? Нищо слава. Добре, ще ви я поема в хладилника и ще ти го там. Добре, лах с информацията да ми кажеш. Добре. Малини, диня... Ето. Знаеш какво? Имаме малини и диня. Знаеш какво? Имаме малини и диня. Аз бах. Знаеш какво?
Какво ще кажеш за Skittles? Понеже аз харесвам Skittles, но червения и жълтия само. Затова ще помоля да ми отидеш само червените и жълтите. Ти се шегуваш с мен. Време е за почивка. Не, няма. Не мога да повярвам, че отново трябва да излизам. В момента буквално е перфектно да си почивам. Да, плана ми отново е да отида до близкото квартално магазинче. Ако там няма Skittles, трябва да ходя с месеци, с години, за да му намеря Skittles, така че стискайте палци. Мислех, че сте затворени. Не, не е затворено, защото падна шуката белата и писам, че се затворя, не мога да я съдя. Здравей отново! Три броя. Имаше Skittles и за мене си взех, разбира се. И аз съм човек, нищо, че съм роб. Взех си едни желирани бомбони, поне нещо да имам. Така че няма да ходя 300 века с камили и кораби да търся. Така че качвам се да се похваля колко бързо ги намери. Много е тежко днеска, хора. Толкова много работа свършихме. Трябва ни малко почивка, не знаете. Между другото, нарочно съм толкова взискателен, защото в нейното видео тя беше също толкова изискваща от мен. Наричаше ме Роби. Но всичко е в кариера на шегата, разбира се. Тъй като чувам, че отключва вратите. Я дай да видя. Взе ли? Нещичко. А! Какво е това, бе? Ами, за себе си взех. Ма как така? Желирани бомбони за 30 стотинки. Нали искаше зелени и червени? Казах червени и жълти. Нямаше жълти, само ги избях. Не, гени! Като ги отвориш да разделиш бомбоните на червени и жълти. Моля. Мале. Толкова бомбони не съм виждала през живота си. Това е доста трудно да се каже, че е червен цвят. Но да речем, че е червен. Много е вкусно. На 20 години аз бомбони ще разделям. Сигурно ми е позволено да изям другите цветове. Поне се надявам. Отивам да му дам на Милов Траев разделените му бомбони. И най-накрая да си почина. Аз ще му ги клея. И всички тези са за мен. Еее, днес ще ям ли? Не си заспал още? Да, мен ми трепереше ръката дали спиш. От три пакета само толкова. Да, всички други са масово, са оранжев цвят. Ако желаеш, може да взема и моята купичка. Без да ям нито един бомбон с Skittles днес. Заслужавам ли? Не, аз съм добър човек. Благодаря. Наистина, на мен ми харесват много жълтите, ядай. Желаете ли още нещо от мен? Мило. Вода! Отново. Няма ли да фанете? А, да е фана? Вау! Опа! Трудно ми е. 10 лице. Не, моля! 10 лице. 10 лице. 8, 9, 10. Благодаря много. Вече ми идва след тъбе на започивка. Правилно мислите. Еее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 ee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 
Йоана? Да? Какво ще ядем? Ох, това като го чуя! Единството, което мога да предложа, аз като Рубиня Йоана, е яйца. Сърт. Добре. А другото е пиле с салата. Много бързо. Ами да, защото ти сам си беше направил билето вчера. Но все пак аз го стоплих. Как е салатата?
Е, домата ми е одобрен! Благодаря за хубавата вечеря. Моля. Мисля, че видях един пакет, но не се лъжа с кола. О, там не се отваря. Някой да е купил крем за сладкиш с вкус на ванилия. Този крем трябва да бъде направен, защото не ми се е сладко. Сега? Да. Да бърмча. Абсолютно. Как е? Смаление по-вкусно. Е, да. Благодаря, бабо Идеал, за малините. Много са вкусни. И са домашни, истински малини. Добре, ще ти пускам по една малинка, ти ще загребаш по една лъжичка. Не, знаеш какво ще направя? Тъй като е време за масаж. Къде опише? Може имам това? Моля? Къде пише, че е време за масаж? Да, докато хапвам, ще правя масаж. Така, как е? Супер. Мале, ще ми дупе. Не. Виж как перфектен завършек. Няма ли да похвалиш рубинята си? Ако това е време, ти е рубина. Изяде си, мани. Благодаря, че ми остави. Моля. Моя сега се изкъпя. О, вау! Поне това няма ли да ми го оставиш? Ай, остави. Е, благодаря ти. Изкъпан. Вече съм чист. Мога да си легна, но преди това зъбките. И смятам, че не трябва аз да върша всичката работа днес. Йоана! Ще ми измежда? Не. Хайде. Това не ми се случва до сега, моля! Хайде. Мисля, че си чисти. Виждам ги. Не. Да, измежда. Окей, вау. Искам да кажа, че тук се носи, някой си е правил кралска баня. Сауна, буквално, как се казва, такава... Парна баня. Да. Ох, от моята четка ще я видя. Уау, това е много странно. Боли ли? Не. Това трябваше да е нашия кют момент. Уау! Не съм била толкова близо до устната ти кухина. Остава, приятели! Уау! Добре, готов си. Хайде. Какво че? Хайде, това е вода. Ай, че върна. Ай, аз да ти държа водата. Да, хайде. Чакай! Благодаря, Йоана Башева. Това беше моят ден. Кажи го. Не е още. Кажи го. Не е още. Не е още. И ето ми отново в кухнята. Колко очудващо, не? Искам да благодаря на всички вас, които гледахте видеото. Също така, Йоана, благодаря. Бяха много гаден. Ами, не беше кой знае колко гаден, обаче... Това са зъбите ме довърши тотално. Ако ви е харесал видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Вижте видеото на Йоана, което аз бях нейния асистент. Така че абонирайте се за нейния канал. Още долу в описанието ще има линк към модната ми линия за тези от вас, които искат да ме подкрепят допълнително. И следващия петък. Peace. И харесайте видеото!